Вие сте с първото издание на Студио Азбуки, място в интернет за образование и наука. Много ми е приятно, че ще дадем заедно старта на нещо хубаво, ново. Натиска на родителите. Втората, защо аз харесвам Уругвай. При нея никога не говорим за другия, а говорим на другия. Една буква е разлика. Велико изследване просто. Учебници, методи или мислене? Както не може да се скараме след малко. Един човек заспи през 1000-та година и се събуди 1500-та, няма да види голяма разлика. И тялото ти да може да се адаптира, защото важността беше изключително висока. Това звучи като игри на волята малко. Аз много обичам да преподавам и смятам, че всички проблеми на човечеството, колкото и може би смело да звучи, биха се решили с правилното образование и възпитание в детска възраст. Образованието, любопитство. Каква е причината да харесвате толкова Уругвай? Уругвай и историята защо аз харесвам Уругвай е нещо, което форматира моят характер като дете и ме накара да повярвам, че няма невъзможни неща и че аз мога да постигна абсолютно всичко в този живот, ако винаги вярвам в себе си и не се отказвам. И това ме е водило през целия ми живот. А това е една легендарна победа на националния отбор на Уругвай, 1950 година на световното първенство по футбол, на финала срещу Бразилия, където просто няма толкова важен матч в историята на футбола, където един отбор да е отписан до такава крайна степен, както Уругвай. Матчът се играе пред 200 000 зрители, 200 000 бразилци и тези момчета излизат отписани от целия свят, пред 200 000 души, като срещу тях. Покрай проучването сега за романа Адажио за Мария, намерих един факт, който не го знаех до сега, че на началото на матч трябва да бъде поставен от кмета на Рио де Жанейро, Жозе Мендеш де Мораиш, който трябва да поздрави двата отбора, да им пожелае късмет и успех и матч да започне. Той застава само пред бразилски отбор и казва буквално следното, даже намерих и видео от това нещо. Бразилци, вие вече сте световни шампиони, сега ще покажете на целия свят как бразилците умеят да побеждават, а след мача ви чакам пред кметството целият бразилски народ да празнува Световната купа. И Уругвай побеждава. Има взаимно уважение. Ученикът винаги трябва да уважава учителя, той все пак е по-възрастен, през повече неща е преминал, но трябва да има и обратното, учителят да е склонен да научава нови неща от учениците, защото все пак времената се променят и учителите също трябва да са адаптивни. За щастие, това го виждаме в госпожа Йорданова. Тя наистина се вслушва в нас, така че аз съм доволен, че съм имал такъв. Абсолютно съм съгласна. Партньорството от двете страни, ученици и учители. Абсолютно съм съгласна. Чисто технологично биологията, абстрахирам се, може би от IT сферата и целият бум с AI, ботове, тулове и каквото друго се сетите. Биологията е нагребена на вълната, нали. Да, много хора казват, 21 век е века на информационните технологии. Аз смятам, че 21 век е века на биологията и биотехнологиите. Защо? Темпото, с което се развиват методите, включително и отново всичките AI тулове, които в момента, включително и в предишната ми лаборатория, се разработват проекти с невронни мрежи и така нататък за обработка на микроскопски изображения, нещо, което допреди няколко години се струваше абсолютно science fiction, научна фантастика. Но в момента биологията се развива с такива невероятни темпове, най-вече задвижвана от биофармацевтичните и биомедицинските изследвания, тъй като в момента, чисто като технологии, имаме капацитета да допринесем за, ако не е лечението, то да превърнем, колкото излезе да ви звучи, да превърнем едни ракови заболявания, едни заболявания като раковите в хронични, като диабета или сърдечно-съдовите. Пиете си хапчето и всичко е наред. Среща с учители, какво говориш с тях? Аз съм във възторг от българските учители. Тези, които виждам, които правят със собствени усилия детските стаи да изглеждат като едно вълшебство, една магия, в която ти влизаш. Между първи и четвърти клас в началния курс съм виждала такива възхитителни класни стаи, че аз ако съм дете и ако съм на тази възраст сега, няма да ми се прибира вкъщи. Една класна стая, не мога да си спомня в кой град, дали е било в Свищов или в Русе, една класна стая беше обзаведена така от родители и класната ръководителка, че все едно влизаш в приказка. Изрисувани стените, герои от приказки, ама дървета направени от хартия, от цветя, накичени птички. Чудо на чудесата! И учителката имаше касетофон отстрани и в междучасието им пуска различна атмосфера на децата. Осветление, като се започне да се стъмнява по-рано през зимата, започват цветни картини, такива.
Чудо на чудесата. И учителите и с родителите го правят сами със собствени усилия. Да увеличаваме дела на професионалното образование, да увеличаваме на дела на STEM профилите и професиите. Това са профилите и професиите, свързани с математиката, природните науки, техниката, технологиите като цяло. И успяхме, увеличихме дела на професионалното образование от 48 на 60%. Увеличихме 2 пъти дела на учениците в IT паралелки. Както професия приложен програмист, така и профил софтуерни и хардуерни науки. В резултат на това софтуерния бизнес, виждате, се развива. Проблема е, че сега той най-много хора освобождава, защото изкуственият интелект вече програмира. Искам да ви кажа колко бързо се променят, докато в един момент ние смятахме, че най-важно да увеличим учениците в IT профили, сега точно там Вече нямаме нужда от тях. Точно да, защото изкуственият интелект замества 3 от 4. Преди 4 души са програмирани, сега той програмира един слепва код и проверява Работи правилно. дали кода е правилен. Учат ли се децата на емоционална интелигентност в училище и това трябва ли да залегне в програмата, в подхода на самия учител? Децата се учат на емоционална интелигентност в първите 7 най-много. Има много неща, които всъщност ние очакваме, че трябва да направи училището, но всъщност трябва да бъдат свършени от родителите преди детето да е отишло на училище. В детските градини не ясли. Яслата не е нещо, което да е здравословно, особено ако детето е още мъничко, не ходи, не говори. Това отделяне е прекалено рано, то не е препоръчително. Но да, би могло в училище да се помисли. Аз съм говорила много за тази идея за предмета себепознание, защото поне все още е мека глината. И ако започнем да се опитваме да даваме този тип нужни за живота, категорично със сигурност нужни за живота знания, защото другите понякога се забравят от това, което е учено в училище. Но ако примерно сте научили как се води спор, или как се става интересен да те забележат, или как се иска извинение, когато си сгрешил и признаваш грешка. Всичките тия умения, ако в по-ранна възраст могат да стигнат до децата, ако в родителското, в семейството са били, примерно, дефицитни. При всички положения по-добре, отколкото когато вече някой е на 20, 30, 40, 50 и нататък, когато вече е циментирана и характеровата структура, и ценности. Учителя все по-малко ще бъде преподавател, все повече ще бъде мотиватор, лидер, възпитател, фасилитатор в класната стая. Той ще е човека, който ще показва хоризонта, ще задава целите на развитие на децата, ще ги развива и социално, и емоционално. По някакъв начин футуролозите смятат, че това преструктуриране на учителската професия ще бъде насочено точно в тази посока. Така че ако обобщим всичко това с ролята като възпитател, да, учителят ще бъде все повече възпитател и човек, развиващ други личности. Това означава в неговата първоначална подготовка да има много повече психология, да има много повече педагогика и различни други философски дисциплини, които да му дадат и много добра основа, свързана с етиката, с морала, с естетиката, защото той всичко това трябва да го предаде на своите ученици. Всъщност, учителя в образование 5.0 ще бъде този ментор, този лидер, който трябва да поведе учениците не само към знанието, както е било в миналото и до някъде в настоящето, а към това как те да се развиват, да развиват своите силни страни, да могат да стават хора, които имат умения да се справят в живота, хора, които имат умения да живеят и да работят съвместно. Не се предоставя достатъчен фокус. Фокусът е върху математиката, върху български език. Върху спорта по-скоро едно такова приемане има като свободен час, физическото възпитание и спорт. За мен това трябва да се промени, трябва отношението към спорта за съвсем друго ниво, защото ако ние сме обездвижени, ако ние се храним зле, цялата въобще отношението ни към тялото ни е как да кажа? Подценено, не ангажирано с тази дейност. Няма как да бъдем щастливи, няма как да бъдем пълноценни личности, защото може да си много добър в математиката или в
друга наука, ти трябва в това тяло ще живееш целия си живот. В самите университети, ако те са мотивирани да търсят наистина студенти, да бъдат припознати от кандидат-студентите и да ги превърнат в тези кандидат-студенти в свои студенти, а примерно не получават някакво друго финансиране, което да не ги мотивира толкова много да търсят кандидат-студенти. Те нямат друг изход, освен да бъдат адекватни с изискванията на бизнеса. В нашия университет имаме бизнес партньори, които като ги помоля за среща, те казват: пак ли ще променяме учебните програми? Да, защото динамиката при тях е много голяма. И ако днес бизнеса търси едни компетенции и умения, то след 6 месеца той търси не коренно различни, но малко по-различни компетенции и умения. И ние точно това трябва да интегрираме в учебното си съдържание, за да могат нашите студенти да бъдат адекватни. Аз им казвам: ама ако ние не променим учебната програма според вашите потребности, ти утре този студент, ето си го взел на работа и сега работи при тебе, ще го изгониш, защото той вече няма да отговаря на изискванията ти. И те казват: да, колко си права, ама времето и при нас е ресурси, е много ценно. Така че това ако искаш да правиш кадри адекватни на трудовия пазар, друг изход, освен да говориш с бизнеса, да взимаш, защото само той може да ти даде това, което ти трябва да дадеш пък на студентите, да взимаш онези знания, умения и компетенции, които ти трябва да интегрираш в учебното съдържание и след това в самия обучителен процес от бизнеса. Няма от кой друг. В системата на средното образование аз бих променил няколко неща. Нямам време. Да започна от това, което примерно стресира много родители, и това е НВО-то, националното външно оценяване, което ние го правим тържествено и театрално, 4-ти клас. А 7-ми клас го правим и притеснително, защото има нужда явно от психологическа подкрепа за тия деца и за техните семейства, защото след 7-ми клас те отиват някъде в 10-ти клас, там няма голямо напрежение, но провеждаме го. И какво от това? Какво като знаем резултата от националното външно оценяване? Ние не го използваме за инструмент да подобрим системата. Само го говорим. Го имаме. То затова е създадено. И имаме тази дупка, особено 5 и 7 клас, за която всички се хващат за главата. И затова аз, ако имах повече от остава тук около половин месец, аз бих го премахнал, това национално външно оценяване в този вариант. Бих го направил дигитално, бих го правил всеки срок. Децата да не знаят кога ще ги изпитваме, дали това ще е контролно, което учителя е планирал, или е част от националното външно оценяване, за да няма стрес в семействата, в децата. И знаете ли какво? Ще нанесем удар по индустрията на частните уроци по този начин. И някой ще каже: как ще влизат след 7-ми клас, примерно в такива прочути гимназии, като Софийската математическа? Много просто. Значи, на мястото на крайното оценяване, което го правим в 7-ми клас, ние ще въведем текущо оценяване. И ще съберем резултатите от текущото оценяване. Ако трябва, ще ги удвоим по математика, ако ще влиза там, или по нещо друго, ако ще влиза в езикова. Но въпросът е да премахнем стреса и да премахнем зубрачеството, защото когато инцидентно се готвиш за изпит, тогава зубриш. Ако трябва постоянно, ежедневно да полагаш усилия, е съвсем друго. Съвършено друго е. И най-важното, нямаш стрес, защото сега, както си говорим, изведнъж някой ни съобщава, че нашите деца са се явили на контролно, и това контролно по математика е било националното външно оценяване за този срок. И натиска на родителите, че те искат, разбира се, техните деца да завършат добро средно образование, което да ги направи конкурентно способни, и да отидат на Запад. В момента навсякъде могат да отидат в Европейския съюз и да завършат добро висше образование, с което неминуемо поне половината от тия хора ще останат там.
И тази липса на цялостна визия не е нещо добро. Трябва да се гледа, както трябва да се гледа за средното образование, така трябва да се гледа и висшето образование и да се прави опит една немалка част от нашите най-добри ученици да остават в България, но те, за да останат в България, те трябва да видят, че има някаква конкурентност на нашите университети с западните. Вие искате ли сте в утрешния ден учител по физическо възпитание и спорт, да влезете пред децата с мръсни обувки и да се събудете по чорапи, защото са ви мръсни обувки, те сте неподготвен и да закъснеете? Едната основна изследователска цел е да разберем на места на увреждания, след като възникне увреждане, в региона на увредената ДНК се натрупват стотици различни белтъци. Искаме да изследваме как те се обменят и как идват, напускат и пак идват този увреден участък. Това се нарича на английски turnover или на български скорост на обмяна на тези молекули. Тази скорост на обмяна, която може би така звучи сложно на пръв поглед, тя е директно свързана с молекулния механизъм на действие на тези белтъци, с конкретната функция, която те изпълняват и с координацията между отделните процеси на мястото на увреждане. Така че това е първото, което искаме да разберем. Свързано с това, ние искаме чисто в пространството да разберем и тези места на поправка, как са организирани, защото това са реално съществуващи и видими под микроскоп места в ядрото и те имат някакъв принцип на структурна организация. И третото е, ние сме заложили също така да изследваме 3 класа лекарства, които в момента са в клинични етапи, предклинични етапи на проучване, които повлияват много ключови играчи в този процес на поправка, как повлияват нормалната динамика и организация. И целта ни е да обясним по-подробно техния молекулен механизъм на действие с цел евентуално те да бъдат така по-рационално приложени при раково болни пациенти. Вашите текстове сякаш не просто описват времето, а спорят с него. Така ли ги усещате вие? Да. Защо? Това е много точно. Ако е ваше мнение, то е много точно. Мое е мнението. Точно така и аз даже мисля, че съвременните писатели са много ощетени. Аз дружа с млади поети, защото те нямат съпротива. Няма срещу какво да се съпротивляват. Как се пише поезия, като няма срещу какво се съпротивляваш? И затова поезията им е доста слабовата. Те са много талантливи. Но пък при нас имаше, дай Бог, съпротива да иска. Така че това е наистина точно наблюдение. Един от основните дефицити в ръкописите, които получаваме и ми се налага да чета, е зле написаната методика за даденото изследване, нали? Което винаги го даваме като пример в курса, който водим. Не може методите да са ти 3 реда или 2 изречения, в които да кажеш, аз съм използвал синтез, анализ, то и то. Нали, читателя, който в случая е друг учен, от същото направление, той иска да разбере стъпка по стъпка какво е направено, с какви настройки, с какви данни, тия данни откъде са дошли, какво им е направено, за да се получат тия резултати. Защото една от основните неща, които всъщност трябва да имат и научните статии, и въобще науката, която се публикува, всъщност е тя да бъде възпроизведима и от други хора, и в други условия. Ако методите не са написани добре, то никой няма да може да възпроизведе нещото и да потвърди или да отхвърли вашите резултати. Това е интересното на тези срещи, че мога да срещна едно доста неорганизирано училище, мога да срещна и едно образцово училище. За мен аз съм стигнал до извод, че това какво е училището зависи главно от директора, както е ръководи училището, защото имам примерите за едното и за другото и съм наблюдавал кой как се държи, кой как общува с подчинените си, с персонала си, с учители, дори с хората, които чистят. Най-важното нещо в едно учебно заведение, кой го ръководи и как го ръководи. В София ни липсват над 230 медицински сестри в яслените групи. Половината от сестрите в ясла са над 62 години. И имате много, които са над 70 години. Имаме над 100.
Дори само те да излязат от системата, само медицинските сестри, които са над 70 годишна възраст, това наобщо означава 100 яслени групи по-малко. В числово изражение, защото ние почти навсякъде имаме само по една медицинска сестра. Нямаме повече. Изпълняваме минимума на минимума. Тоест, за да може да съществува тая яслена група, ни трябва минимум една. Ако тези дами, които са над 70 годишна възраст, се отдадат на заслужена почивка, това означава 100 групи по-малко и означава 2200 деца по-малко приети. Сериозна цифра. Огромна цифра. Как компенсираме това нещо? Никак не можем да компенсираме липсата на персонал. Затова нашето предложение, дори ние да сме пилотен първи район, да ни позволят в яслените групи, в детските градини да могат да се назначават и педагози, които са преминали, разбира се, курсове по здравни грижи, първа помощ. Те преминават такива и в момента. Помолихме Министерството на здравеопазването да определят курсове, които искат педагозите да преминат, за да сме сигурни и ние, и те. Да, но това е цяло едно образование, нали така? Да караме педагог да... Не, съвсем не е цяло едно образование. Всъщност, курсовете, които те преминават по здравни грижи и първа помощ в момента, са абсолютно достатъчни, за да се грижат за тези деца. Първо искам да кажа, че децата под една годинка, които са в яслите в София към септември месец, когато те постъпват реално, и то не със сигурност физически са там, но са записани, са 5 деца. Едно такова компетентностно ориентиране на учебните програми предполага, че във всеки учебен предмет, независимо как е структурирано съдържанието, дали на модули или на учебни предмети, има и се реализират така наречените хоризонтални умения. Да речем, дигитални умения, социално-емоционални умения, умения свързани с здравно гражданско образование, които са всъщност умения за живота, и това е също една много важна част от компетентностните ориентирани учебни програми. Ние се губим свестните хора. Казвам това, за да подкрепя мисълта си, че ние имаме много свестни хора, но те изчезват. Ние не им даваме път. Може да кажем, че географите сме едни големи дечица, които продължават да търсят обяснения за още и още от нещата, които се случват около тях. Откриватели? Откриватели, това е точната дума. И с времето, когато някак си географите един друг се преоткрихме и започнахме да изграждаме географската общност, защото ние не сме само нашия клас. Завършили ученици на госпожа Йорданова, бивши олимпийци, по-малките от нас, ние сме една голяма географска общност. И ние си споделяме опит и знаем как да си помогнем един друг. Защо сега подкаст? Защо е необходимо изобщо да правим видео съдържание в момента? Когато се попитах защо сега, това означава, че вече е късно, може би. Не е късно, а по-скоро става по-интересен, по-шарен, може би по-сложен. И когато имаме някакво послание, то трябва да мине през всички комуникации. Комуникацията е като превода в литературата, прехвърляне на едно съдържание с един код от една координатна система в друга координатна система, да го направим малко по-научно, с запазване на същия код на информация. Тоест, когато някой е свикнал да гледа YouTube, а не линейна телевизия, или гледа някои другите социални канали, които са по-кратки, като TikTok или YouTube, са по-дълги, или иска да чете кратки съобщения като в X, или пък иска да прави дискусии като в Facebook, ние трябва да сме там и ние трябва всъщност да превеждаме нашите послания по всички тези канали, да превеждаме нашия код на информация, да достига при хората, които искат да гледат дълго, и при хората, които искат да слушат кратко. Хората, които искат да четат вестник като Азбуки, или хората, които искат да четат задълбочени научни статии, като в списанието на издателство Азбуки.